са разрешени. Също така и лепенките по краката, по колене, глезени и така нататък. Виждаме и в ясно нашата доскоро национална състезателка Валентина Рашкова. Тя има функцията да изписва на електронно табло номера на прескока на гимнастичката, получава зелен сигнал и може да стартира. Юрченко с 2 винта, стъпка извън. Камил Расмусен от Дания е тази състезателка. Това е първият ти опит. 30 крачката, 1/10 излизането. Само от приземяването, вече за техническото изпълнение си има цяло съдийско жюри от 4 съдии. 13.09 е най-високия резултат в един от опитите по време на квалификацията за Камил. Тя там се класира на 7-та позиция. Сложен прескок, но пък се вижда, че технически много, да го нарека, неточно, нечисто изпълнение, свити колене, контрашпиц. Особено на прескока пък, защото едно упражнение, съдийките са много прецизни и взискателни. В финалите се изпълняват 2 прескока, като втория прескок не може да е с втора част 2 винта. Това трябва да, втората част на прескока трябва да е различна от първата. Сумират се двете оценки, дели се. Средноаритметичната е тази, която влияе на класирането. Цукахара. Оттегнат Цукахара с винт. За датската състезателка едно много добро изпълнение. Тук естествено... Малко като че ли липсва височина. Да, амплитудата. Това ми беше на никакво бутане. Не успя да отбутане на смесена спортка от пъжете на висилка. Виждаме резултата на Камил. 13.750 за първия изскок.